Така, че какво искате да кажете? Примерно, че след едно известно време, дори за стена се говореше, че сложим стена между София и между... Не може да слагаме и не трябва да слагаме стена, но това, което не само в България специалисти говорят, не само ние го говориме, ООН има свои изследване преди няколко години. Няма да споменам изследвания на ЦРУ и други организации. Изследването на ООН говори така: 2040 година, което е само след няма 30 години. България ще има население между 4,5 и 5 милиона население, от които българите ще бъдат по-малко от 50% застаряващо население. Нека да погледнем, защото в икономически аспект. Към момента тези 700 хиляди цигани в България, те са предимно хора, които ползват социалните фондове. Те по една или друга причина, най-вече поради липсата на образование, което те не желаят да усвояват, те не могат да си намерят и работа. Ако в момента в Западна Европа или въобще в Европа, Европейския съюз говоря за тази част на Европа, 3 работещи осигуряват един неработещ, в България 1,5 работещи в момента осигуряват един неработещ. Представете си са 20 или са 10 години, когато... Добре, това всичко хубаво, но какво пречат циганите на тази работа? Те не пречат, те просто в момента не работят, не внасят своята лепта в социалните фондове, те не получават заплати, защото не работят. Те са на социални помощи. Не плащат социални осигуровки, здравни осигуровки. Така че да работят. Точно това е другия въпрос. Значи ние, говорейки за тези тенденции, искаме да обърнем внимание на сегашното правителство, както се опитахме да обърнем внимание на предишното правителство, че тенденциите са катастрофални, че е необходимо да се промени цялата структура на социалната политика, образователната политика, защото само след 20 години няма кой да произвежда пенсиите и социалните или парите за здравеопазване и образование в държавата България. Аз искам да ви задам и на вас въпрос, който питаме тази сутрин зрителите. Вие, например, одобрявате ли смесените бракове? Роми, българи? Вижте, смесените бракове са въпрос на избор. Абсолютно личен човешки избор. И това може би до някъде е част от някакъв опит за интеграция. Именно по тази причина. Но този въпрос, така зададен, дава много ясна представа, според мен, за толерантността на хората. Разбира се. В България и между другото, мненията естествено са изключително крайни. Говорят за вазектомия част от зрителите ни. Вижте, когато това не е наша теза, разбира се, но за мен въпросът е толкова сложен, че ако не се разработи програма за национално спасение на консенсусна основа, която да бъде подписана от всички политически партии, как да се решават проблемите с детските, как да се стимулира образователната система, как да се стабилизира възрастовата структура, как да се върне част от емиграцията, икономическата емиграция в България. Ситуацията в нашата страна няма да се подобри и това след 2 десетилетия ще ни постави в необратима ситуация. А казахте, че според проучването на НСИ са 1,3 милиона малцинствата, според вас колко са? Не, това е... Тоест имате ли разлика в числата? Значи, вижте, не си дадоха само обща цифра на база на предварителното преброяване, на база на преброите се електронно. Статистиката за 1,3 е наша статистика. НСИ към момента не е дал такива цифри. Това е наша статистика на база на тенденциите, които се наблюдават, на база на... Как ги правите? В смисъл, броите ги под цвят на кожата или ги питате както НСИ? Нека да говорим сериозно. Не ги питаме като НСИ, просто когато схванеш изследванията като тенденция, намаляването на етническия български елемент, увеличаването на турския и циганския, много лесно, когато имаш данните през последните 20 години, от последното преброяване 2001 година, лесно да установиш тези неща. Друг е въпросът, че някои от циганските партии и организации говорят, че те са 2 милиона в България. Въпросът ми е, господин Каракачанов, ако един човек от ромски произход дойде при вас и ви каже, аз съм българин, вие като какъв ще го приемете? Като българин или като ром? Значи, след като той се чувства българин... Къде ще го преброите? В коя графа ще го чекнете? Нека да е българин. Вижте сега, по време на преброяването, всеки един има право да си самоизяви. Проблемът е следния. И затова реагират радикално и са настроени радикално и голяма част от зрителите, не само на Нова телевизия, но и български граждани като цяло. Не е важно как се декларираш. Важно е като какъв се държиш в обществото. Ако циганската общност в България продължава да не желае да се интегрира в нашето общество, т.е. да не учи, да живее в гетата, да се самозатваря и само да се възпроизвежда и да изпомпва социалните фондове, това напрежение, което се забелязва, това настроение, противопоставяне, то ще продължи. Не са малко и случаите, в които, помните, само преди 2 години имаше тук бунтове по София с братви, смърт на българите и така нататък. Това ще продължи, докато ние им предлагаме вазектомия, да ви кажа. Значи, вижте, на вас, ако някой така ви говори, искате ли да сте приятел с него? Когато представете си, аз ви дойда на гости,
Примерно, вие живеете с едно нормално семейство, аз ви дойда на гости и цял живот живея там, ползвам от всичко, което вие произвеждате, на всичкото отгоре цапам и ви крада в хладилник. Това е ситуацията в България. Кой го прави? Това го правят, за съжаление, голяма част от ромите в България. Българина работи, ромите ползват социалните фондове. Виждате гета. Последните години, факта е дразнещ. 80% от битовата престъпност. Дело на ромите. По селата не може да прокопса земеделието, всеки краде, влачи с каруците. Когато това го виждаш пред очите си, това е проблем, който поражда недоволство, недоволство в последствие поражда напрежение и, не дай си Боже, може да стигне до неприятни инциденти. Затова ние тук какво Вие акцентирахте главно върху ромския проблем, който не е същността и не е ядрото на българския демографски проблем. Българския демографски проблем е комплексен проблем. Но ако говорим специално за този аспект на проблематиката, действително трябва да се разработи стратегия всички деца да минат през училището. Задължително. Трябва да се разработи нова икономическа стратегия на тази държава. Къде са нашите 4 икономически кита, които носят икономиката, в които в една Гърция, най-големия флот на Балканите, високо развита туризъм, добре развито земеделие. Има работа и за най-квалифицирания компютърен специалист и за този, който държи прахосмокачката. Българската икономика България е деиндустриализирана държава. България не предлага работни места, поради което България няма инструмент за квалификация на тези хора, за да могат да имат трудови доходи. По-грамотният, по-инициативният част от населението емигрира. Не може да се Ние губим силово вещество. Ние сме донори на великите държави по отношение на интелекта и трябва да ви кажа, че общото равнище на българската студентска аудитория рязко се влошава. Защото да следваш в Германия днес ти струва 300 евро на месец. И по тази причина ние продължаваме да губим силово вещество. Тоест, демографския проблем не се свежда в никакъв случай само до състоянието на ромския проблем. По принцип, демографският проблем е проблем на българската политическа класа. Тя е обърнала гръб на този проблем. Няма стратегия за неговото комплексно разрешаване. Тук е необходимо да се разработят и икономическите, социалните, спомощателните проблеми. На ромските включвания това бяха само хубави приказки, за които европейците и американците изсипаха едни огромни пари, които някъде изчезнаха. Значи не искате да... Това за стената не е вярно, че искате да се... Разбира се, това са глупости, някой просто ги разпространява така тенденциозно. Никой не говори подобни неща. Ние говорим нещо друго. Вижте, една икономика в една държава няма как да просперира, ако тя няма пазар. За 20 години вътрешният пазар на България намалял с 1 700 000 души. Тоест, намаляването на потреблението в България убива самото производство, самата икономика. И виждаме от една страна, младите, работливите хора бягат. Тук остава едно застаряващо българско население, което все повече започва да излиза от строя. Има една огромна ромска общност, която само потребява, не произвежда. Проблема е не само емоционален. Тук не става въпрос за декади, за стени или за омраза. Става въпрос за нещо друго. Липсата на визия, държавническа визия, последните 20 години за демографския проблем в България, води не само до това, че ние българите изчезваме, което е трагично и не би трябвало да се случва, и в собствената ни държава. Не само, че България ще се превърне в страна на гетата, една Южна Африка, отидете и вижте белите как се затворили там обратен процес. България, икономиката няма как да работи. Не работейки икономиката, няма да има парите за социалните фондове, няма да има парите за пенсиите. И ние ще говорим само хубави 3 милиона работещи, 2 милиона и половина пенсионери. Тук въпросът е на този въпрос приключваме. Благодаря ви. Благодаря.